Любомир Тулев, директор услуги по киберсигурност в Digital. Всяка година надгражда все повече и повече. И всъщност това, което можем да кажем е, че наистина за последните 14 години, откакто се провежда конференцията, тази година за първи път сме на морето. За първи път виждаме толкова наистина много хора, дошли за да могат да обменят опит помежду си, да могат да създадат контакти. Така че спокойно мога да кажа наистина, че конференцията е на изключително високо, над европейско ниво. Най-добрата конференция. Със сигурност. Истината е, че тази година имам уникалната възможност да бъда с мой много голяма група от компанията, в която работя, с моят екип. И тази конференция сигурно се препоръчвам както за бизнес хората, така и за техникал участниците в конференцията, тъй като наистина темите, които биват разглеждани, покриват този голям спектър. През бизнес, до чисто технически, дори решения, демонстрации, практически, наистина добавената стойност на тази конференция е изключително висока, така че препоръчвам на всеки един потенциален участник да заповяда, а и най-малкото организаторите от Компютър 2000 се постарават, освен това, което можем да изградим контакти и да научим, да направят нашия престой изключително интересен и забавен.